Първо, добре дошли в Бургас. С няколко думи, така, вашата програма и ангажименти към клубовете като кандидат президент на БФС. Аз го казах и предния път, което давах пред медиите интервю. Ние имаме програма 2022-2026, което сме наполовина, обявена от FIFA, от UEFA, и в момента сме наполовината и трябва да приключим тази програма. Това са нашите приоритети. Показваме ги на клубите какво сме направили и какво предстои. Едни от школите скоро се появи информация, че преди близо 2 години сте поели ангажимент за компенсация на футболисти до 18 години, когато преминат към по-голям клуб. Какво може да се каже в тази връзка? Тази връзка ние го направихме. Има някакви законодателни неща, които не могат да се променят. Ние сме го направили. Всички футболисти от 12 до 18 години, ако се сключи договор с двамата родители, се дължи компенсация, когато детето премине в клуба. Така, сега ще се опитаме вече в следващите 2 години да се опитаме, ако може да бъде ефективно от 12 до 18 години да се плаща на клубите, имаме електронно първенство, което сме въвели и ще стане много по-лесно. Господин Иванов, никой не е чул вашата концепция за най-малко администриране на първа, втора и трета лига. Предвиждате ли промени във формата и какви са те? Не смятам, че трябва да предвиждаме в момента за първа лига, защото това е едно от най-интересните първенства последните години. Така че сега за този етап не предвиждаме нищо. Ако спечела изборите, ще избере изпълком, който този изпълком ще направи всичките промени, които предстоят. Аз ги представям пред клубите. Не смятам, че трябва в момента да говорим празни приказки. Как ще коментирате въпроса с телевизионните права, за които се твърди, че са подценени като стойност? И има ли резерви в тази посока? Разбира се, че има резерви. Аз съм бил директор в клубове, които също съм недоволен от разпределението на парите в телевизионните права, предвид това, че са много малко, и ще работим прямо да бъдат по друг начин функционирани. Но все пак трябва да знаете, че има договор, който още 2 години имат телевизията, има договор с БФС и с клубовете, професионалната лига също, и там има много резерви, които това е едно от нещата, които ние ще гледаме как да променим, но пак казвам, това вече юристите трябва да се справят с тези въпроси, защото сега да говоря, аз не съм юрист, и да говорим за неща, които може да разваляме договори, да прехвърляме, да взимаме, искаме повече пари, това сега ще бъде, пак казвам, не желая да говоря празни приказки. Доста 8 на брой кандидати за председателското място на Българския футболен съюз. Какво очаквате да бъде битката до края, до финала? Аз казах прямо, че се отнасям с всички кандидати с нужното уважение. Всеки един трябва да се представи програмата на клубите и клубите накрая ще изберат кой ще бъде президент. Благодаря. Извинявайте, с какво вашето управление ще бъде по-различно от това на Боби Михайлов? Нека няколко думи да кажем в тази посока. Първо, аз съм Боби Михайлов, за да се сравняваме с него. Второ, всички президенти в изпълкома няма да има. Така че, всякъде, където съм работил за клубите или за институцията, никога за президента или собственика. Благодаря ви за вниманието. По-скоро да допълня колегата, това да... Господин Иванов, нека да се продължим разговора, спирате на третата минута. Може да продължим, защото аз имам среща с клубите, трябва да се подготвя, ще описа на тях. Мисля, че на вас ви обясня достатъчно, ще имате време да разберете. Говорим за промяна, в същия момент някой казва, че ви все още сте на работа в футболния съюз. Затова искаме да попитаме каква точно ще е промяната. Аз съм на работа във футболния съюз, защото имам отговорности като технически директор. Има мачове, има сега в момента, в петък играха женския национален отбор с Украина, предстои мач във вторник, пак също реванша. Има национални отбори, които заминават с Азербайджан, младежите играят в квалификация с Полша. Елитен кръг имам 17 годишни, които заминават с Румъния. Аз съм пуснал неплатена отпуска една седмица преди това. Трансферния, или по-точно, предизборната кампания започва на 15 февруари и от тогава приема съм в отпуска.